Ами очаквахме оспорван матч, такъв и се получи. На първото по време малко бяхме поприбрани. Аз бях казал на футболистите, че може би трябва леко да се приберем, но те пък много се прибраха. За сметка на това, второто по време излезахме леко преобразени. Мисля, че заслужено поведохме в резултата. Имахме и много удобни ситуации да вкараме още 1-2 гола, но това ни е проблем на нас. Много трудно отбелязваме голове. И накрая видяхте, че мисля, че много нелепо ни изравниха топката в нас, вместо да избиеме, тя отива напред. Наистина Тошко Неделев кара един рядко красив гол. И съжалявам, че не можахме да вземем пълните 3 точки. Но дали бяха 3 или 1, за мен всяка точка ще бъде ценна, както се казва, за битката за оцеляване с отбора на Пирин. Радостното е, че показахме зъби, показахме характер на този негостоприемен терен. Мисля, че стана и хубав матч. И сега се готвиме за следващия, който ни е още по-важен в четвъртък срещу Литекс. Благодаря, господин Велев. Първи въпрос към господин Велев, може ли Монтана да е доволен от това равенство, защото и водехте, и губехте в резултата? Ами, казвам, аз мисля, че загубихме 2 точки, отколкото че сме спечелили 1. Защото матчът беше свършил. Според мен Ботев имат 100% успеваемост. 2 удара в целия матч, 2 гола. Докато ние изпуснахме и други ситуации, естествено играхме на контратаки, което е нормално, като играеш с такъв добър отбор като Ботев. Но това е футбола. Ще трябва да дочакаме и нашите победи, които неминуемо ще дойдат. Ще успеете ли да се възстановите за матч с Литекс на време? Ами мисля, че има 5 дена до този матч. Сметам, че е нормално един организъм да се възстанови след 48 часа вече. Ще гледаме да освежаваме футболистите, защото наистина, когато се играе за да не изпаднеш от първия ешелон, е доста трудно. И всеки мач ти е завързан, нервен, но това трябва да го изтърпиме, за да останем в групата на майсторите и сега да се готвиме за четвъртък. Друго, колеги? Пловдив дерби. Ако позволите един страничен въпрос, бил сте старши тренер на Локомотив Пловдив, предстои Пловдивско дерби. Вашето прогноз за този матч, в състоянието, което се намира двата отбора? Ами, винаги стават хубави дербита тук в Пловдив. Мисля, че в момента Локомотив Пловдив са по-добре. Стабилизираха отбора след идването на Илиян Илиев. И знаете, че на Лаута се играе доста трудно. Но пък и Ботев имат своите аргументи. Точна прогноза не бих дал, но ще бъде едно добро дерби. Господин Велев, какво е вашето мнение за този проект Висша лига? Защото има много разнопосочни такива мнения. Още не ни е разяснено точно какво представлява това нещо. Говори се за 12, 14, 16 отбора. Нямаме представа. Нищо не е казано черно-бяло да каже толкова отбори ще бъдат, толкова ще изпадат. Просто това трябва да ни се каже, за да прецениме дали ще е удачна тази лига. Но за мен трябва да се увеличи броя на отборите. Мисля, че играхме много добър футбол, имахме много добро присъствие през първото по време. Бяхме разнообразни в атака, владеехме добре топката и заслужено се прибрахме в съблекалната с гол пред една пред противника. След което, неочаквано за мен, неочаквано може би и за футболистите, една нелепа контратака след рикошет, топката попада в противника, който е веднага поема и навлиза в наказателното поле. Той е гол, който получихме от Дуспа, смути нашите футболисти. Накъса се така на ритъма на игра, поизнервиха се някои от футболистите и може би това оказа на психологическо влияние над нас, на противника. Използваха този момент психологически, вкараха втори гол и така за нас матчът стана много тежък. Все пак намерихме сили, за което поздравявам нашите футболисти. И отбелязахме втори гол, с който поне не загубихме матча, поне излязахме достойно от матча. Но
като цяло със сигурност сме огорчили нашите привърженици, за което много съжалявам. Нека обръщам се специално към привърженици на Ботев, нека да имат търпение, нека да подкрепят нашите футболисти, когато грешат. Имах такова специално интервю, с което се обръщам към тях. И още веднъж подчертавам, че ние очакваме подкрепа във всеки един от нашите мачове, за да има наистина стимул за нашите футболисти да имат добри изяви. Тъй като ние играем за нашите фенове и наистина трябва да бъдат подкрепени достойно от привърженици. Благодаря, господин Костов. Канал 3. Господин Костов, как си обяснявате този спад в началото на второто полувреме на играта? Спада е, казах, специално за този гол, който беше след рикошет, след позиционна атака от наша страна. Лъчо Болтанов, ако не се лъжа, искаше да подаде топката в предни позиции, стана рикошет, топката попадна в футболист на противника. Нашия отбор беше широко отворен, тъй като владеехме топката и това е психологически момент, който се използва, нали, от противника. Неочаквано беше след такова доминирано присъствие на нашите футболисти да получим гол. И спотиха се футболистите, естествено, укорчението настъпва моментално, особено в по-младите футболисти и започват колебанията и така е. Това е футбол. Подив дерби. Господин Костов, може да кажете точно какви са претенциите на вас и вашия щаб към съдийството, към съдиите на матча, защото видяхме след края на матча, че имахте такива. Да ви кажа, те са плод на много голяма емоция. Аз мисля, че съдията няма как да го съдя за всяко едно него осъждане. Обаче съдиите, те понеже не са играли в футбол, не мога да кажа, че той умишлено е правил някакви грешки. Имаше грешки, тъй като той не чувства самата игра, не чувства футбола. Може би не е играл никога в футбол, за да почувства кога да даде авантаж, както имаше в нашите 2-3 момента такива. Нали? Той е свири нарушение, топката е в серкан, получава се възможност за контратака, обаче той свири нарушение, защото така е преценил. И имаше и други такива моменти на осъждане, за които, нали, бяха странни критериите. Нали, по какви критерии се осъждат тия нарушения за нас и по какви критерии за противника. По принцип накъса се благодарение на него и играта. Това ми е единственото ми огорчение от това, че съдията свири толкова. Предстои дерби с Локомотив. Какво очакват от него и ще успее ли отбора да изглежда по различен начин, от начин, който искат да виждат феновете? Еми, трябва да излезем с често този двобой. Първо трябва да се възстановим футболистите. Имаме 2 дни свободни, умишлено сме ги дали, за да можем така да се оттърсим от това напрежение. Ние винаги сме играли за победа. Срещу Ботев е малко по-специален матч. Мисля, че ще имам добър настрой. Не мога да говоря за тактика предварително. Ще направим подготовка за матча, ще видим силните и слабите качества на Локомотив. И ще се надявам да се представим доста достойно. Съжалявам много, че основният ни вратар няма да бъде на вратата, тъй като е наказан. И това ми е така най-неприятното от всичко, преди което мога да кажа преди срещата. Някои от основните футболисти вече стана ясно, че напускат Ботев през лятото, като Мариано, Мняно, Грегор и Нелсън. Каква е причината за развивата с тях? Вече мислите ли за селекция? За селекция мислим, аз за причините няма как да говоря. Това не е еднолично мнение за освобождаването на тия футболисти. А за що се казае за Нелсън, той просто отказва да подпише договор с нас, така че това въобще не трябва да се коментира. То се е негово право дали иска да остане при нас. Ще останат при нас най-достойните играчите, които най-много имат желание да помогнат в кризисния момент. Тъй като Ботев, знаете много добре, че с представянето си има колебливи игри, но аз казах и в предния матч след матча, като имах възможност да обявя, че ние ще намерим себе си. Аз съм сигурен, че с подкрепата на публиката, обединението на ботевци, всички ботевци, аз мисля, че ние ще намерим начин да направим един много достоен отбор, за да имаме по-добро представяне.
Не мога да говоря за бъдещето, за следващата година, докато не реализираме наши намерения, свързани с селекцията. Още веднъж обявя тук публично. Не очаквайте много такива, тъй като казах, че ще имаме нашия отбор ще се състои от наши играчи, от нашите две школи и от чужденци. Чужденците обаче няма да бъдат в голямо количество. Ще се постараем да намерим такива добри футболисти, които да направят разликата в нашия отбор и да бъдат така притегателната сила за всички. Труд. Ще кръсти ли вратар свободен агент за дербито с Локомотив? Какви са ли опциите за втори вратар или за първи вратар? Не съм мислил. Не съм мислял по тези въпроси. Ние си имаме треньор на вратарите и те първо ще направим една консултация с него, да видим кое е най-изгодното, кое е най-правилното да направим. Бъдете сигурно, че подходим максимално добре към позицията на вратаря за този матч специално. Съжалявам много още веднъж, че точно пък за този матч, в който така локомотивите са в подем, нашия вратар няма да участва. Но аз вярвам в отбора. И мисля, че ние добре ще се подготвим за този матч и ще дадем максимум от себе си, за да се представим достойно.